Ето малки снимки тук, малко кадри от днескашния ден. Очакваме тук господин Гроздев. Обаче нещо окапа. Господин Гроздев нещо окапа. Сега ще го заснемем. Защо окапа по пътя? Ще го чакаме на леко екстремче. Господин Гроздев. Ето идва. Не видим колко пъти ще спре още. Ето го пристига, метнал краката наляво надясно. Всеки оп, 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 оп. Оп, айде, връсмува му то. Мачкаме по сигурката. То е семен. Дай, Гроздев, давай Гроздев, упавай. Ех, тия патерици, айде. Замина без да иска, тук чакаме Доко и той е окапал някъде по екстрема. Днеска рекахме да им направим някой друго клипче на тия младежи. Ето тук това минава от другата страна, обаче по лесната пътека минава. Ето Доко. Това мина по-добре. Браво.